Следващия ни гост е един от най-знаковите лица на съвременната АГ грижа в България. Част е от екипа на болница Шейново от 2011 година, където е завеждащ отделението по рискова бременност. Доктор Вецев е участвал в писането и реализацията на редица здравни кампании и международни проекти, които са насочени към социално значимите заболявания при жените, с фокус повишената информираност, ранната диагностика и персонализираното лечение. Той има специализация в Япония, в Китай, в Англия и в Италия. Бил е и председател на Националната пациентска организация, а неговия принос към формирането на модерни национални здравни политики е повече от впечатляващ. Дами, доктор Иван Вецев. Всичко. А поинтерчето? Здравейте на всички. Бременността, раждането и емоциите, които ги съпътстват, са винаги едно лично и различно преживяване за всяка една жена и за нейното семейство. Радвам се, че днес ще бъда тук с вас и че ще споделя това време с вас, защото в моя свят чудесата започват да се случват тогава, когато ние спрем да отдаваме нашите емоции на страховете си и прехвърлим цялата тази енергия към мечтите си. Зачеването, износването и раждането на детето е един естествен процес, както вероятно вече знаете, но днес все по-често той бива нарушен и, за съжаление, аз своята практика се срещам ежедневно с това, работейки рискова бременност и репродуктивни проблеми. Двойките се сблъскват с най-различни трудности в процеса на създаване на потомство, като за тях изключително страшни са появата на думите, които никоя двойка не иска да чуе, а именно проблем, свързан с безплодие, трудности при забременяване или стерилитет. И за да ви очертая мащаба на проект на това, за което ще говоря днес, съм ви предоставил първоначално една мрачна статистика. Надявам се да няма прекалено слаби психики тук, защото наистина статистиката е доста впечатляваща. Около 17,5% от възрастното население в фертилна възраст, или това са 1 на всеки 6 души, страда от безплодие. Всяка година около 15 милиона бебета се раждат преждевременно. Като за преждевременно раждане ние говорим тогава, когато то настъпи преди 37-ма гестационна седмица, като изключително притеснителен е факта, че това, за което тук никой не си дава сметка като цифра, се намножава напред в годините. В рамките на 5 години една голяма част от тези деца почиват. Около 900 хиляди смъртни случаи е имало само през 2019 година. Голяма част от оцелелите са принудени през целия си живот да живеят с проблеми, които съпътстват тяхното недостатъчно вътреутробно износване, каквито са менталните проблеми, с които те се сблъскват, зрителни смущения, глухота и невъзможност да чуват достатъчно добре, невъзможност да се социализират, защото системата не ги допуска. Много по-притеснителен е факта, че около 10-15% от жените, които знаят, че са бременни, имат спонтанни аборти. Никой не говори за това, тъй като една голяма част от тези жени дори не знаят, че са бременни. Това са само регистрираните случаи. Всяко едно от 45 бебета през 2020 година е било с конгенитални аномалии, родено с конгенитални аномалии. Това е изключително голяма бройка и въпреки съвременните диагностични възможности, които ние предлагаме, това все още продължава да се случва. Около 2 милиона бебета се раждат мъртви всяка година, като имайте предвид, че дори в развитите държави, включително и в нашата болница, не винаги ние успяваме да регистрираме всичките случаи, които се случват. Това е, когато правих тази статистика, на мен лично ми повлия адски много, тъй като една голяма част от тези жени, около 30-50%, страдат от тревожност. В последствие те идват при нас и около 10-15% от тях продължават през следващите 4 месеца да имат депресия. Целият социално-икономически ефект на всичко това, за което говоря тук, причината за него лежи някъде назад във времето. И когато ние сме здрави, ние не осъзнаваме, че животът, добър или лош, все пак е живот.
И ние го забелязваме само когато сме принудени да го рискуваме. Когато настъпи усложнението, това е първия период, в който нашите пациенти се обръщат към нас и идват обикновено с една богата анамнеза назад във времето. Готови ли сте да рискувате? За да разберете по-правилно всичките проблеми, за които днес ще говорим, трябва първо да разберете какво е термина репродуктивно здраве. Световната здравна организация е дала изключително обширно и така голямо определение на този термин. По-кратко бих могъл да го синтезирам като пълно физическо, умствено и социално благоденствие, което ни дава възможност да имаме пълноценен сексуален живот, да избираме кога и как да го правим, да избираме кога и как да създаваме своите деца, така че да бъде безопасно за нас. В фокуса на Световната здравна организация, когато говорим за репродуктивно здраве, на първо място изниква проблема с нежеланата бременност. Навсякъде по света и много често в слабо развитите държави нежеланата бременност не се профилактира чрез предпазването от нежелана бременност, а чрез аборт, което е много голям социално-икономически проблем, тъй като още от този период жените започват да натрупват анамнеза за своята рискова бременност. Осложненията на бременността, раждането и после родовия период са друг проблем, дори в последно време, през последните 5-6 години, тъй като специализирано се занимавам и с рисково раждане. Световната здравна организация спусна редица препоръки към нас, така че да можем да предпазваме цялото емоционално и физическо здраве на жената, така че да не настъпват увреждания в този период. Половото насилие, нещо, което вие си мислите, че го няма, само че трябва да ви кажа, че аз консултирам месечно около 2-3 такива жени за година. Това са около 20 жени и те не идват само при мен. Това е много голяма бройка. Лошото е, че ние не ги регистрираме, защото нямаме система за регистрация. Когато случаят е прекалено сериозен, то отива при съдебните медици. Полупредаваните инфекции. В коридора имах възможността да си поговоря с една част от дамите за тях. Не пропускайте, че това, което ви се случва в млада възраст, ще окаже влияние тогава, когато най-малко очаквате, а именно във възрастта около 35-40 години, когато ще започнете да страдате от генитални неоплазми. За съжаление, такава е статистиката. Ранното излагане на полово предавани инфекции, липсата на добра профилактика в последствие създава риск ние да имаме генитални неоплазми, безплодие и да имаме така наречените нежелани прояви на преходните възрасти, които се свързват с депресия, тревожност, биполярно афективно разстройство, които са породени назад във времето. Тук чух за проблемите с половия живот, които могат да бъдат породени още в нашето израстване. Ето това са тези нежелани прояви, които се натрупват във времето и те излизат на бял свят едва когато нашата възраст напредне. Рискови фактори за репродуктивни проблеми. Бедност и икономическа зависимост. Във времето, в което живееме, в капитализма, в който живееме, това е абсолютна реалност. Защото бедността и икономическата зависимост ни поставят в абсолютен риск ние да отложим нашето забременяване в един момент, когато ще бъдем икономически независими и няма да бъдем бедни. На пръв поглед изглеждаме прави, но не винаги е така, защото възрастта ни ще напредне. Насилието, нетърпимостта, лошото отношение в семейството – основен рисков фактор. Защо го казвам това нещо? Защото една част от вас вече имат деца, на други им предстои да имат. Това, което вие ще възпитате, знаейки тези рискови фактори, ще помогне те да бъдат избегнати. Социалните алергии и дискриминациите. Много голям проблем на нашето съвреме. Имаме изключително голяма нетърпимост към определени групи от нашето общество. Имаме голяма нетърпимост към брака, към институциите, към традиционните норми на обществото, към правото на труд и взимане на правилни решения. Всеки човек е свободен да взима своите решения съобразно нормите на това общество. Защо е необходимо един или друг да бъде съден? Защото, имайки предвид, че това е рисков фактор, то ще се натрупа във времето и ще даде риска от нашите репродуктивни проблеми. Не на последно място съм сложил стереотипния подход в медицината. Сложил съм го, защото той има пряко увреждащо действие от нас, специалистите, към вас, жените, мъжете или в зависимост от това с какви пациенти работи конкретния лекар. Стереотипният подход в медицината вече е остарял. Той е остарял по много причини. Вие ще видите, остарява на първо място поради наличието на персонализиран подход във всичко. Стереотипният подход ни класифицира по килограми, класифицира ни по възраст и до там всичко приключва.
С цел да можем да избегнем всички тези рискови фактори, Световната здравна организация и специалистите въвеждат така наречената смяна на фокуса или въвеждането на предконцепционната консултация и предконцепционните грижи. Разделил съм ги на две, а те всъщност са едно цяло. Защо? Защото за да се идентифицират и анализират всички и да се определят всичките рискови фактори, водещи до репродуктивни проблеми, е нужен нов подход. Новия подход е предконцепционната консултация. Тя цели да открие именно тези детерминанти в нашия живот, които биха могли да допринесат за рискова бременност, рисково раждане, стерилитет и така нататък. Предконцепционната грижа цели да ги излекува на време, така че те да не се реализират, т.е. да не бъдат фактор в нашия живот. Всъщност определението е доста интересно, но ще спомена, че всичко това, което се прави в предконцепционната консултация и предконцепционните грижи, в крайна сметка целят да доведат до добри здравни резултати за майката и детето. Разделяме предконцепционните грижи на универсални и таргетни. Защо? Защото универсалните грижи те могат да бъдат давани през целият ни живот и това всъщност е един много дълъг път на израстване. Това е времето от нашето раждане до създаването ни на потомство. И по този път е нужно да се изгради и възпита положително здравословно поведение във всеки един аспект на нашия живот. В основата на този процес е нашето семейство, в което ние израстваме, образованието, връзките, в които участваме, половия живот, който имаме, онкопрофилактичния скрининг, който правиме, здравословния начин на живот и семейството, което предстои да създадем. Имайте предвид, че универсалната предконцепционна грижа, тя не е нещо, което трябва да се извършва от самите лекари. Това е нещо, за което може да допринесе цялото общество. Много важно място тук имат психолозите и така наречените здравни медиатори, които участват в този процес изключително много. Не си мислете, че тук ролята е на лекарите. Лекарите нямат място тук. Таргетната предконцепционна грижа, ето това е и предконцепционна консултация, ето това е място на лекарите. Целта е те да открият, управляват и смекчат въздействието на всички рискови фактори в ранната репродуктивна възраст и времето преди зачеване. За ранна репродуктивна възраст говорим времето над 20 години. Те целят да открият генетичния риск. Какво означава генетичен риск? Генетичният риск, вие сте съвременни жени, една част от вас вече знаят за модерната тромбофилия. Това е генетичен риск. Една част от вас знаят, че имат близки, роднини, приятели, които са родили дете с генетични заболявания. Това е генетичен риск. Генетичният риск е да имаме и хипертония. Ако нашата майка е имала хипертония по време на бременността, то е почти сигурно, че и ние ще развием такава. Така че има фактори, които ние бихме могли да изследваме, така че да смекчим нашия генетичен риск. Неприятните изживявания през детството, естествено тук те са свързани най-вече с домашното насилие, които също трябва да бъдат анализирани, защото те се отключват именно в най-неподходящия периода на бременността, наднормено тегло, употреба на алкохол, цигари, бременност през тинейджърските години, използване на забранени субстанции, абортите, за които споменах преди малко, лошото ментално здраве, напредването на възрастта на майката. И целта, както на таргетните, така и на универсалните предконцепционни грижи, е да създадат така нареченото предконцепционно здраве. Доброто здраве преди бременност подобрява резултатите както при майката, така и при бебето и това е абсолютно научно доказано. Ако ние имаме един здравословен начин на живот, ако успеем да избегнем абсолютно всички рискови фактори, ако имаме добра заобикаляща среда, то е абсолютно сигурно, че ние няма да имаме репродуктивни проблеми и няма да имаме рискова бременност. А какво става, когато вече ние сме бременни и сме пропуснали всичко това, за което сега говорих? Става, че обикновено вие отивате на преглед, за да се установи вашата бременност. И влизате в така наречената стандартизирана система на рутинни пренатални грижи. Любимото ми. Работил съм го няколко години, докато съм бил специализант. Не работи. По никакъв начин. Рутинните пренатални грижи представлява една стандартизирана система, която и нашата здравна каса я предлага. Тя цели да проследи състоянието на майката и плода по време на самата бременност, провежда редица изследвания, цели да ги регистрира. Тоест, тя играе ролята на регистратор
не ги превентира. Тази система, в която сме абсолютно всички лекари, тя третира човека като пациент. Жената, раждащата, тя за нас е пациентка. Ние се обръщаме помежду си, пациентката това, пациентката онова. Окей, но това не трябва да бъде отношението, което ние да даваме към нашите пациенти, тъй като това автоматично внушава усещане за болест, слабост, безпомощност. Защо? Защото, тъй като форума е за женско здраве, по-голямата част от нашите пациентки са млади, здрави, готини и живеят един прекрасен живот и не е нужно ние да им внушаваме, че те са пациенти и са болни в момента. Това променя фокуса както на бременните, така и на тяхното семейство. Те винаги очакват, че нещо лошо се случи. Това ми е любимия въпрос. Когато се опитам да поднеса, то вече е насъдено в обществото, то е много трудно да го изкореним, защото когато се опитам да обясня на пациент, че имаме проблем с бременността, но има възможности, такива и такива, и автоматично ми се дава въпроса, страшно ли е? Това опасно ли е? Колко е страшно? Така че и ние самите трябва да потърсиме в себе си въпросите, дали когато нещо ни се обяснява, че не е страшно, не е опасно и че има решение на проблема, не е по-добре да пристъпим към решението и да вложим тази енергия там, да постигнем нашите цели, отколкото да се фокусираме в лошите неща. Рутинната пренатална грижа вече преминава в грижа ориентирана към пациента. И това, за което сега ви говорих, е именно това. Когато ние се опитваме да съобщим някаква информация на нашите пациенти, ние се опитваме да я споделим по такъв начин, че да не насаждаме страх в самите хора. Така, грижата ориентирана към пациента. Това е новото. Тя не е само в нашата специалност, тя навлезе първо при онкологичните заболявания. Тогава ние открихме, че всъщност имаме възможност да правим персонализирана медицина. Впоследствие бавно навлезе във всеки един аспект на нашия живот. Тук в нашата почва не е много, опитва се да вере, една част от нас я поливат, други не, други я копаят или закопават, но тя съществува и е фактор, който ще завладее съвременната медицина. Защо? Защото имаме и добра дигитализация вече на системата, което ни позволява още повече да отсееме тези пациенти, които имат конкретни нужди. И когато влезем в системата на персонализираната грижа, тази, която е ориентирана към пациентите, ние анализираме нуждите на бременната и когато тя дойде при нас, още при първата визита. Това ни позволява да изготвим план за бременността и ни позволява да се грижим правилно за нея. По-нататък в слайдовете ще видите, че този анализ, който правим първоначално, той постоянно се апдейтва, защото нови нужди изникват по всяко едно време на бременността. Това, което съм забелязал е, че изключително важно е максимално рано да се установи една настъпила бременност по много причини. Не само извън маточна бременност, която може да настъпи, за която ние да не знаем, която е изключително опасна, а и защото една голяма част от проблемите се виждат именно тук. Те са свързани с нашето спане, нашето хранене, почивката, която ние имаме, работната среда, от които ние трябва да бъдем изведени. Колкото по-късно стартира една пренатална грижа, толкова по-голям е риска за осложнение. И сега отново мрачната статистика какво казва? Че децата, които са родени от много късно записани или незаписани жени, страдат от много по-висок риск от пренатална смъртност. 45 пъти по-висок. Проучването го притежавам като литературни данни. Ако някой се интересува, мога да му го предоставя лично. Аз бях силно впечатлен, предполагах, че не са чак толкова високи данните, но явно са. Заболеваемостта също е изключително висока. Всеки ден съм свидетел на това, че когато пациент дойде при мен ориентиран не към проследяването на бременността, а към раждането, обикновено аз имам проблеми с него. Имам проблеми с преждевременно раждане, имам проблеми с ранно изтичане на околоплодни води, имам проблеми с фетална ретардация. Имам тези проблеми, защото допреди това голяма част от диагностичните стъпки не са били изпълнени и конкретната жена е била в сферата на стандартизираната медицина. Когато говорим отново за грижа ориентирана към пациента, както ви казах, нуждите на всяка една бременна се оценяват на всеки един етап от развитието на бременността. Всичко това подобрява качеството на предлаганата медицинска услуга.
подобрява начина, по който ние разпределяме наличния ресурс, защото той не е безкраен, защото ако ние знаем, че една жена е много високо рискова, тя ще получи много по-стриктно наблюдение, ще получи много повече изследвания и ще има много по-чести прегледи, отколкото жената, която е по-ниско рискова. Всичко това подобрява удовлетвореността на нашите пациенти и на техните близки и те спират да питат страшно ли е. Те знаят, че имат план за развитието на бременността, знаят, че ще бъдат прехвърлени в по-високо рискова група, ако се налага, защото това се оценява при всяка една визита. Всъщност, проучването, което цитирам тук, показва нещо, което много странно, аз не очаквах, но показва, че всички медицински специалисти и целият медицински персонал остава изключително удовлетворен от това. Защо? Защото не се занимава с усложнения. Никой от нас не иска да се занимава с усложнения, повярвайте ми. Ранното диагностициране и овладяване на усложненията е основната приоритетна грижа, основният приоритет на грижата, ориентирана към пациента. И тъй като си говорим за мрачни статистики и рисков живот, рисково поведение, рисковата бременност. Това е бременност, при която здравето и живота на майката са застрашени във всеки един момент от развитието на бременността. Тя изисква изключително персонализиран подход от обучени медицински специалисти, добра апаратура и много знания. Много знания и денонощна отдаденост. Самата стандартизирана система не е абсолютно достатъчно да поеме всичките рискове на бременността, за които след малко ще видите. А именно, те са свързани с много неща. Когато говорим за рискова бременност, първото нещо, на което обръщаме внимание ние специалистите, когато дойде пациента при нас, още докато той е в чакалнята, ние скроваме и виждаме, тази жена е на 47 години. Добре, тя идва при нас, защото е бременна. Възрастта – много голям рисков фактор. Защо? Защото във времето, в което ние живееме, натрупваме редица събития през нашия живот, които завишават риска ни, когато ние сме бременни. За рискова се смята не само напредналата възраст, смята се и по-ранната възраст, защото тогава пък ние нямаме опита и експертизата, подценяваме събитията и много често стигаме до усложнение именно поради това подценяване и лекомислието, с което разполагаме в по-ранната възраст. Всички сме били малки и сме знаели как сме разсъждавали на 20 и знаем как разсъждаваме на 30. Начина, по който ние живеем, употребата на алкохол, наркотици, тютюнопушене, недоспиването, ако щете, като фактор. Много важно за нас, медицинските специалисти, е предхождащата история, която ние събираме от нашите пациенти за високо кръвно налягане при предходни бременности или при нашата майка, когато тя е била бременна, ранни раждания, преждевременни раждания, аборти, конгенитални аномалии, множество спонтанни аборти, ако щете. Така че е много важно, когато ние говорим с нашите пациенти, да определиме, това е, когато аз бях студент, нашите учители ни учиха, че който добре разпитва, добре лекува. Тоест, когато ние разпитаме достатъчно добре нашите пациенти, ние стигаме до тези детерминанти, които би следвало да доведат до рискова бременност. Ние ще ги прекратим и бременността ще протече като нормална такава, независимо, че ние казваме рискова. Усложненията, които могат да възникнат дори при първа бременност. Всеки един от нас ги подценява. Те са факт. Те могат да бъдат адски много. Едно от усложненията може да бъде свързано с плацентата. Тя просто може да се прикрепи на атипично място и директно бременността на 25 годишна жена става рискова. И това сме го виждали неведнъж. Деца с ниско телесно тегло по време на бременността, т.е. под персентилите за конкретната гестационна седмица, създават значителен здравен проблем за нас специалистите. Те са много голям проблем и за обществото в последствие, защото ние, ако не овладееме този понижен фетален растеж и проблемите, които ще съпъстват в бъдеще време, ще бъдат безкрайно много. Конгениталните аномалии, за които преди малко ви казах, и не на последно място, двуплодна и триплодна бременност. Изключително рискови, особено триплодните. Дори здрави жени развиват високо кръвно налягане, развиват прееклампсия, неща, които пряко застрашават техния живот и живота на бебетата им. Здравословните проблеми, с които майката разполага, ако мога така да кажа, които ги носи като анамнеза преди тя да забременее, като високо кръвно налягане, наднормено тегло, диабет, епилепсия, заболяване на щитовидната жлеза, лошо контролирана астма, ако щете автоимунни заболявания, като примерно лупуса,
МС, миомна болест, което касае пряко женското здраве, бъбречни заболявания, много нисък body mass индекс оказват също голямо влияние и правят нашата бременност рискова. Това, което ние не осъзнаваме, че усложнения по време на бременността могат да възникнат дори и когато тя е ниско рискова. Това са прееклампсия, еклампсия. Прееклампсията е състояние, при което ексцесивно високото кръвно налягане, което се развива през бременността, води пряко до увреждане на здравето на майката на първо място, тъй като се развива състояние, в което хемоглобина пада, тромбоцитите падат, увреждат се бъбреците и има много висок риск майката да загуби своя живот по време на така наречения екламптичен гърч. Благодарение на измерването, на едно простичко измерване на кръвното налягане, ние естествено откриваме голяма част от тези пациенти. Аз не съм виждал никога такъв екламптичен гърч. Чел съм в учебниците за него, но надявам се и никога да не видя. Преждевременните раждания, повишена честота на цезаровите сечения. Допреди няколко години ние спадахме в крайности. Много голяма част от нашите пациенти си имаха цезарови сечения по желание. Никой не осъзнава какъв е риска от цезаровите сечения. Цезаровото сечение е метод за спасяване на живота на майката и на бебето. То не е избор за начин на раждане. Не е избор за начин на раждане, защото е оперативен метод. Но, отваряме една скоба. Имаме пациенти, които, освен стандартните медицински индикации за цезарово сечение, могат да имат и психологически такива. Т.е. ако жената има биполярно афективно разстройство, страда от тежка депресия, тя може да предпочете да роди така, но това е умерена индикация за цезарово сечение. Цезаровото сечение и самото раждане като цяло по себе си създава риск от повишено кървене, повишена загуба на кръв преди или по време на самото раждане. Всички тези усложнения в крайна сметка могат да доведат до необходимост ние да имаме нужда от по-интензивни грижи. Пак казвам неща, с които ние не искаме да се занимаваме, защото те наистина отнемат адски много от нашата енергия. И както в началото на презентацията ви споменах, предпочитаме ние да насочим нашата енергия към нещо по-смислено, именно към мечтите. И ако всичко се развива добре, колкото и рисково да е то, плодът в крайна сметка ще бъде много сладък за нас и за вас. Благодаря за вниманието. Доктор Иван Вецев, два въпроса пристигнаха онлайн. Започвам с тях. Има ли идеална възраст за раждане и забременяване, която да минимизира риска от рискова бременност, доктор Вецев? До каква възраст е препоръчително жената да ражда и след това вече рискът е по-голям? Аз ще разделя този въпрос на две части. Първият ми отговор ще бъде съобразно литературните данни до 35, но ще ви кажа, че това, което аз виждам в моята практика, безопасната възраст реално е 37-38 години. След тази възраст започва проявата на редица усложнения, които ние сме натрупали. Ако щете и тромбофилията, за която преди малко ви споменах, ако сте на 20 години, тя може да не окаже никакво влияние върху вашата бременност, ама никакво. А ако сте на възрастта над 35 години, оказва. Много благодаря, доктор Иван Вецев.